Гутен Морген. Трябва да отида да се оправя. Вижте, това е косата, като се събудиме, бе. Готинка, ама и ще ви прилича. Също ще имах метката да ме оправи. След това, бирички, мача. Ще имаме влогче. Тоест вече имаме, що го виждате това. Нямам търпение. Времето е студено, но слънчево, защото Левски играе и слънцето грее. Ау! Значи искам тук отстрани само да ме фейднеш и да е един такъв остър фейд като на Ради, както Ради Кирилов пробива по крилото. Отгоре да ме разросиш така класно и стилно, точно както Левски играе този сезон и да направиш една шампионска прическа специално за тази година. Добре. Правиш ли го? Дали ще има шампионска прическа тази година, не знам. Ще има, май Надявам се. Пожелавам ви. Не от сърце, ама трябва да има джентлменско майче. Ето го, както Ради Кирилов днес ще пробива по крилото. Нали? Ще видим. Не знам. Една прогноза, ти си. Вани за Лудогорец. Така го виждам. Добре. Идаме сега да хапнем и ще... Няма как. Биричка преди мача. На 2, 3, 4, 5. Все пак ще едно трябва да се сгреем. Но отиваме и сме много надъхани. Току-що той пострел футболиста на Лудогорец вчера и ми каза, че са много надъхани за този матч. И треньора също го харесват. Има добра атмосфера, така че очакваме поне Лудогорец да излезе мотивиран. Защото това е много голяма полемика, дали самите футболисти на Лудогорец са мотивирани в българското първенство или не са. Но все пак най-важно е нашите сините, как ще излезнат и как ще играят. Те ще са крайно надъхани, мотивирани, публиката за сигурност ще ги даде сили, така че съдняваме. Така че Леци и ще питал някакви хора за някакви прогнози, нямам търпение да си искаш, ти бе само сините! Ето го, най-гадният чорбар преди матч се виждаме. Само ЦСКА-то! Не, нямаш право. Слушай, точен резултат. Давай, точен резултат. Точен резултат. Лудогорец. Като финал за купата ли? 1-0 за Лудогорец. Въпросът е дали ще е в продължението гол или в редовното време. Това е лично моята прогноза. Грозна прогноза. Видяхме се с господина от червените, един от най-добрите ми приятели. И сега се запътвам аз към стадиона. Преди 4 години гледахме с него матча с Лудогорец Суперкупата и той, схванахме се на бас и той точно на полувремето ме помоли да спрем да се откаже от баса. Беше ми толкова готино, защото ги мачкахме. Загубихме в крайна сметка, надявам се сега пак да ги мачкаме, но да спечелим. И сега моята прогноза 0-0 и победа с Дуспи. Пичове, ще биеме ли, бе? Естествено. Ще биеме ли? С прогноза? Биеме. Аре, дай прогноза. 2-1 за Левски. Аре, айде само сините. Шампион! Аре! Само Левски е! Само Левски е! Само Левски е! Левски е! Левски е! Ти, брат, много готина прическа. Как ще свърши матча? Ако Флек ще вкара дебютен гол, Трябва. Много добра прическа. Къде инспирира? Къде инспирира? Учей Гюджа с Александър. Айде, само си. Добрия баскет. България! Шампион е Левски София! Здравейте, госпожо, как ще свърши матча днес? Не знам. Не знаете? По-добрия ще победи. Дано. Айде. Айде, сините! Слушай, дай прогноза. Днеска е деня, в който Левски печели титлата. След което черпеното ще е фамозно. Силен си. Какви сте намеренията за мача? Брат, често ти казвам, винаги съм с прогнози, нещо от сорта на 1-0, 2-0, ще ги бием, а сега днес казвам 0-0 и Дуспи победа Аз за си нас. мисля, между другото, че ще е 0-0. Някакъв много куц матч. Да, но на Дуспи ще вземе предимството и титлата също така. Нашите Че... Левски, але! И само Левски, але! И само Левски, обичаме те! Ето ти го. Националният стадион. Уникално. Ето ти го, националният стадион. Колко години, брат? Мисля, че съм надеян. 5 минути до началото на матча. Невероятният национален стадион, както винаги. Любимите ми условия за матч.
Това е положението. Кълта се гази яко. Все едно сме червените ни приятелки. Просетата се газиме там като кал. За усилите! Може баща ми. Феновете на Лудогорец са около 30 на човека. Колко се хванахме баса с един мой приятел. Момчето, което почина в Украйна, му се отдава почит. Завинаги оставам! Лешкар! Дори след смъртта! Очаквано, блъсканица. Няма никакви чисти положения, освен едно на Лудогорец, може би, където Макум блокира. Тежък матч. Тежък матч. Лудогорец, поне така според мен водете инициативата. Не вървят въобще крилата. Ради Кирилов по дясното крило, още в контролите видях, че няма как да станат нещата. Освен ако не мине доста време, не се адаптира достатъчно. Така че според мен трябва да мине в лявото крило. По-лявото крило второто по време, Сола да влезе в центъра и в дясно Флекс или Евертон Бала. Защото няма опасности по крилата, освен от Майкон, който трябва да пробива. Това е много важно. Така че видим второто. Начало второто, да се надяваме, че ще има нещо добре, започваме добре. Ти чакаме гол вече за Левски.
лошо. Ако яш 70-та минута, цялото второ по време си ги натискаме, 25 минути и нищо. Как го оцеля този глава? Тегава работа. Пак на този стадион. Няма, второто по време си ги натиснахме. Гол от нищото и после не можем да отвърнем. Дори натиска можем да реализираме. Гласът е и шибания опит. За съжаление се личи колко повече класа имат. Съжалявам, толкова много години пред 15 човека. Бизнес проект. Бизнесът ти бие футболния проект. Тега го. Шибанията класа, шибания опит. Отново и отново и отново. Нашите се бориха. Играха второто по време повече от Лудогорец. Лудогорец на атака, гол. И това е. После защита, контратаки, шанс за втори гол. И това е. Лошо. Пак правя влог на националния стадион и завършва с негативен резултат, загуба. Много очакван матч, закучен. Аз очаквах много малко, мисля, почти никакви голове, 0-0, 1-0, който първи вкараше бие. И за съжаление това беше Лудогорец. Сините се представиха добре. През целия матч бих казал, за съжаление след гола нямах абсолютно никакъв отговор на това. Дори не бих казал, че имало някакъв сериозен натиск. Но все пак първи матч от началото на пролетния полусезон. Както Веласкес немалко пъти е показвал, надявам се това да бъде урок, от който ще бъдат взети поуки, нужните, от които се изисква, защото предстоят най-важните матчове, тези за първенство. Предстои матч за купата с Лудогорец една седмица, което е много важно да видим как ще излезне Левски и със сигурност се очаква да излезе по много по-различен начин. Няма да е по същия начин, по който излезна днес, надявам се не. Единствената критика, която бих дал към Веласкес е това, че също те са две. Ради Кирилов не разбирам защо нямаше ротации. Просто Ради Кирилов през целия матч беше само на дясното крило. Това нещо е, не знам, странно е за мен. Просто странно, защото се видява в хода на сезона, че Ради Кирилов отдясно се затруднява да бъде толкова ефективен и толкова креативен, колкото по левия фланг. Което е много тясно свързано с играта на Левски, защото когато той е на лявото крило, той умее да отваря цялата игра. Умее да уверен е, много по-уверен е. Когато застане по лявото крило, той отваря, получава топката и веднага тръгва с нея напред да се надиграва едно в едно и създава голова опасност. Когато е в дясно, той няма тази увереност да поеме топката и да се надиграва едно в едно с цел или да центрира, или да вкара гол, както отляво. Защото когато играе от дясно, той главно се фокусира върху това да тръгне на дясно и да центрира, което го прави малко праволинеен в действията му. Докато отляво е коренно различно. И когато имаш футболист, който ти отваря играта отляво, това много повече предразполага фокус от противниковата отбрана не само върху Мустафа Сангаре, както бе в днешния матч, както в абсолютно всички матчове, което е нормално,
но и фокус върху Ради Кирилов, което означава, че ще има свободни пространства, повече свободни пространства в атака и за другите футболисти. Днешния мач това нещо тотално липсваше. Лудогорец беше изключително компактен в защита. Единствената атака, която имахме чиста, бе второто по време, когато Евертон Бала подаде на Мустафа Сангаре след атака по лявото крило и Сангаре би в сережи пад. Точно това липсва. Липсва някой да има от ляво, който да бъде достатъчно опасен, за да отваря играта. А Евертон Бала понякога играе, понякога не. Много е непостоянен в действията си и което нормално е. Всеки футболист е така. Просто не разбирам защо Ради Кирилов беше постоянно вдясно. Както е. Втората критика ми е Фабио Лима. Защо Фабио Лима? Губим в резултата. Не можем да обърнем матч с Фабио Лима. Няма как да стане това. Рио Филио. Половин година си вече в България. Ако не и малко повече. Не се ли научи, че в тези матчове, в българското първенство, това не е бразилските отборчета, които няма да ти влезнат здраво и няма да си протегнат кръка. Тук в България всеки влиза здраво на 100%. Тези финчета и малки докосвания на топката, които смяташ, че ще преодолееш съперника с тях, не минават. Не минават. И тази ниска динамика, която той показва. Надявам се да се адаптира този човек, защото има качество, но всъщност има качества за Бразилия и се надявам тези качества да се адаптират към България, но явно не може. Явно не може. Но Фабио Лима няма качества, няма как да стане с него. Не разбирам как въобще е възможно да се стигне до него и да се обръща матч с него, както и да е. Но Левски не игра с Лев, никакъв случай. Стоя много компактен в защита, но гол от нищото. Гол от нищото и просто мога да кажа, че класата и опита надделяха. Това е. Яд ме, измръзнах, както и много други хора, но няма... Това е футбола. Отиваш, печелиш един път, следващия път губиш. Важно е, след като сме загубили битката, да не загубим и войната, а да я спечелим нея. И е важно в края на сезона ние да се отличим с най-важния трофей, титлата. Така че аз съм все още оставам оптимистично настроен, пък нека видим, изключително изморен съм. Искаше ми се да го вземем, бяхме взели този матч, защо? Фак, нищо да е. Огромен поклон пред феновете, изключително много хора се събраха на стадиона в това време, наистина беше вече след второто по време студ. Хората, които не са били добре облечени, им се чувствам, но така да е, it is what it is. Благодаря много, че гледахте това видео, този клип, надявам се, че ви е харесал. За мен просто ми е кеф да ги правя тия видеа и ги правя с тази цел. Така че ударете ни палец нагоре. Абонирайте се. Pretty please. И се надявам да се видим следващия път. Този следващ път на стадиона, аз когато се прибирам в България, да е май месец. Всеки знае защо. Така че, благодаря ви и до нови срещи.